Да. Защо сме се събрали тук, българи, живеещи в Будапеща, за да подкрепим протестите в България? Аз мога да кажа моята лична позиция защо. Въпреки че имах известни резерви дали трябва да организираме протести в Будапеща и в чужбина, дали е необходимо да има протести за България, след повече от 70 дни на наглост и безочие от страна на правителството, което не само не изпълни исканията на протестиращите, а дори отказа всякаква форма на диалог, който би постигнал някакви компромисни резултати, а напротив опитва се само да опорочи и да опошли протестите, да им вмени това, че са платени, че са хората, които протестират, са лумпени, че всъщност протестират само богати и презадоволени хора и така нататък, и така нататък. След 70 дни на така наглост и безочие, която мога да кажа е типична за партията БСП, мисля, че вече няма никакво съмнение, че трябва всеки българин, където и да се намира по света, дори да е сам, индивидуално или групово, във всеки един град, във всяка една държава да изрази своята солидарност и подкрепа към неговите сънародници в България, нашите сънародници в България, които вече повече от 70 дни изразяват гражданска позиция. И да, благодаря ви много за вниманието. Аз съм Ива и искам да кажа, че съм тук на протестите в Будапеща, защото нямам възможност да присъствам на тези в София. Искам да изкажа подкрепата си и солидарността към българския народ, който излиза вече 70 пореден ден да протестира срещу правителството на Орешарски. Оставка! Аз дойдох да протестирам днеска пред посолството тук в Будапеща, защото искам да се солидаризирам с сънародниците си в София, останалите градове в страната, които протестират срещу това управление, което според мен много бързо банкротира. Действията му, начина по който реагираха на съвсем правдивите искания на хората на улиците, бяха абсолютно недопустими за държава от Европейския съюз, за нормална, модерна демокрация. Начина по който използват медийната машина, за да манипулират и да лъжат страшно много хора с единствената цел да останат на власт, драпайки за нея всеки ден, е абсолютно недопустим. Ако искаме да бъдем една светла и нормална съвременна държава, където хората живеят нормално и свободно, това правителство трябва да се отиде със сигурност и трябва да постави един нов стандарт на говорене на политика, на откритост, на минимални нива на компетентност, за да може да усетим в България някакъв напредък и да се оттърсим от тези тежки времена, които изживя цялата нация последните 30-40 години, може би. И затова съм тук днес, от този протест. Смятам, че трябваше да го направя това нещо. Имах дълг към сънародниците си да го направя и да го сторя. Не се срамувам по никакъв начин, че съм в чужбина, където съм точно поради причината, че търся реализация и нямам възможност да го направя в България по пътя, по който имам амбициите да го сторя. Не се срамувам по никакъв начин, че съм българин в чужбина и протестирам за оставка. Изключително неприятно ме е, когато гледам интелигентни хора да ни обвиняват нас, протестиращите, че сме купени, че имаме някакви задни мисли, че сме безскрупулни и така нататък. Това е абсолютно грешно. То най-малкото не отговаря на някакви минимални културни норми, защото ние съвсем ясно казваме причините, поради които сме на улиците. Те са, че искаме едно нормално управление, една нормална обстановка в страната, политическа. Искаме мафията извън властта. И една светла България. Оставка! Подайте оставка! И ни дайте шанс да отгледаме децата си в България. Оставка! Игнатови! Добре, аз съм тук днес, понеже съм съпричастна към хилядите българи, които протестират по улиците на София и много други градове. И смятам, че е крайно време правителството да се слуша в гласа на народа и най-малко, не само от гледна точка на оставка, но и най-малкото да се започне един приемлив диалог. Аз живея от много години извън България, затова не се смятам компетентен да се изказвам и да си създавам мнение по всички въпроси, които се случват в България, включително политическите.
българите, но в момента за пръв път се изказвам по тема политически събития в България, просто защото ситуацията е прекалено ясна. Системата в България трябва да се смени, не само правителството трябва да се смени, а системата политическата трябва да се смени. Това е валидно за много страни в света, но изключителността на България в момента е, че е изпреварила в осъзнаването на този момент много страни в Европа и в света. Българите са разбрали, че не левите трябва да се отидат да дойдат десните или десните да се отидат да дойдат левите, а политическата система, която е вече система на мафия, а не на демокрация, трябва да се смени изцяло. Да се смени ситуацията, в която всеки 4 години избираме хора, които си правят това, каквото си искат с нас. Затова трябва да сменят законите, трябва да сменят хората и това е възможно. Ние сме с вас. Супер! Аз протестирам, защото мисля, че вече чашката преля, че е прекалено дълго време, 20 години, един псевдоелит да се възползва от ресурсите и от нацията на българите и да потиска обикновения човек. И мисля, че е време за промяна. Правителството на господин Пламен Орешарски, БСП, ДПС и Атака е изцяло безвъзвратно компрометирано и трябва незабавно да подаде оставка. Незабавно оставка, аман от наглост, сега става шуробаджанащина, дайте ни причина да се преберем, да живеем и да работим в нашата родина. Важно е да протестираме, защото е важно да имаме развито гражданско общество, защото е важно хората да имат глас в това какво се случва в държавата. Дори ние, българите в чужбина, които милеем за своята родина, е важно да ни чуят какво искаме, а ние искаме оставка. Аре, буряки! Включи се бързо, Владо. Последен шанс. Бързо, Владо, бързо, Владо, бързо, Владо! Давай! Чакай долу, дай само. Аре, оставка! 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 Оставка!